Мисля, че в рамките на тази година и другата някъде до септември месец, че можем да разкрием цялата. Аз искам да благодаря на доцент Кисьов и на неговия екип. Убеден съм, че в дългосрочен план, колкото и някой сега да казват, че се дават пари за археология повече от колкото трябва, аз съм убеден, че в последствие това като национално самосъзнание, като самочувствие на българите, като атракции и чрез туризма ще се заплати, а пък тук се случва и вижда, това е музей и ще стане много хубаво, един прекрасен комплекс, дай Боже, нали всичко това, което доцента ми черта и показва, да се окаже истина. Поне това, което има, то и това е достатъчно. Нали, ако някой каже, ама чакай, какво ни показвахте, сега една могила. Напротив, не, стената... Показваме стена 8 метра висока на гробница, каквато даже на тези размери няма. Това е на 8 метра. На 8 метра няма такива гробници в България.